Здравейте, приятели! Вече съм в хотела за 70 лева и сега ще направя маничък рум-тур. Тук имаме такъв телевизор. Тук ни е кухнята. Ето ни е кухнята. Како я виж? Тук имаме баня. Тук тази лампа светка. Хора, я вижте! Тук се угасват. Хора, я вижте колко е готино тук, вижте. Да. Сега ще покажа стаята, където ще спи мама и тати. Ей тук. Ние тук спим с мама, с тати. Тя още не е решила къде ще спи. Тук спим с сестра ми. Ей тук е моето. Ей тук спа аз. Сега ще да ви покажа. Аз ей тук спам. Сестра ми е тук. И така. Тук ни е диванчето за разни неща. Чао, приятели! Утре ще бъде ново. Чао!